Clinic е един сърдечно-съдов център с изключително висока технология, който беше създаден в отговор на една нужда. Нуждата е сърдечно-съдови заболявания и тяхното огромно разпространение в България, бих казал за съжаление. Ляво предсърдие, силна хипертрофия. Ние имаме грижата за нашите пациенти комплексно. Тоест гледаме всеки един наш пациент като човекът, който страда не просто от някаква нозологична единица, а като пациента, който доверява здравето си и както можете да видите с нашия конкретен пациент в момента, той е насочен от колега съдов хирург с вероятен съдов проблем, но при него има подлежащо сърдечно заболяване, съответстващата за това терапия, която налага пациента да бъде обсъден от много различни специалисти. Преди всичко ангиолог, кардиолог, специалист по съдова хирургия, като всяко едно решение за пациента се взима на базата на комплексността на заболяването. City Clinic е болница, в която комплексните сърдечно-съдови заболявания могат да бъдат адресирани в тяхната цялост. Съдовия пациент трябва да се изследва от глава до крака, тъй като съдовите заболявания обхващат цялата система, а не локално. Може да има една локална изява, но най-често, особено когато се касае за атеросклероза, локализацията на процеса може да бъде и на главата, и на корема, и на краката, и в сърцето. Един от поредните случаи, които имаме днес, е отново пациент с комбинирана патология, както обикновено през последните години. Румене, артерията, която кръвоснабдява крака, всъщност е запушена горе-долу, ето тук на това ниво, и до средата на подбедрицата е напълно запушена. Т.е. тези 10 сантиметра ще се опитаме да ги възстановим, като преминем през мястото на запушването. Болницата затваря кръга от изследване на сърдечно-съдовите заболявания, тъй като сме едновременно колеги със специалност кардиология, ангиология и електрофизиология. С ултразвука, еходоплера, ангиолога може да изследва практически всички артерии на тялото без сърдечните артерии. Могат да бъдат установени стеснения или запушване на артериите, които хранят червата, черния дроб, стомаха. Ето това е бедърната артерия. Тук кръвта как се движи по нея, това е нормален кръвоток. Тук се вижда една много малка атеросклеротична плака. Ако това са стеснения над 70%, те заплашват от развитието на мозъчен инсулт и тогава ние приемаме пациента и му правиме ендоваскуларно лечение или операция. И ето тук се открива запушване на бедърната артерия, т.е. това е тромбоза. Виждате, кръвта спира точно до тук и от тук надолу няма кръв. От главния мозък, където видяхте образи, през гръдния кош, където видяхте сърцето и спешни състояния по запушване на вени белодробни, през корема и долните крайници. Болницата е специализирана в областта на сърдечно-съдовите заболявания и при нас тези изследвания са абсолютно задължителни. Има екип за лечение инвазивно на остри исхемични съдови инциденти и ако пациента е при нас в златния прозорец до между 4 и 5 час най-късно, с влизането в болницата се оценява неговото състояние, след което се прави образна диагностика при нас, компютърна томография, магнитен резонанс. Ние сме в състояние с апаратурата, с която разполагаме да уловим измененията в мозъчната тъкан на 10-та минута след започване на исхемичния инсулт. Така ти е удобно, нали? Може би си разбрал, вече проверихме артериите на сърцето, перфектни са, няма нищо, не се налага да се прави каквото и да било.
И сега ще направим ангиография, която се прави с контраст, ще предизвика затопляне на кръчето. Предизвикателството за лечение на този тип пациенти е огромно. И отговорността също е огромна, но също така и удоволствието е огромно. Много е сходно с адреналина при спортовете с високо натоварване от типа на алпинизъм, високоскоростните спортове. В случая успеха е свързан не просто с личен успех, а с успех при някой, на когото живота му зависи от теб, е наистина много, много голям и тогава задоволството е много голямо. И може би една от причините ние да сме така отдадени на пациентите, може би една от причините е точно тази. Задоволството, когато можеш да помогнеш на другите. Случаят е доста предизвикателен, но всъщност предизвикателните случаи ни правят по-добри.